Кандидатът за кмет Костадинка Найденова от местна коалиция Движение България на гражданите се срещна с колективите на детски градини и училища на територията на община Брацигово. Тя изказа огромна благодарност за това, което правят учителите за децата на Брацигово. На срещите Найденова изслуша и обсъди проблемите, свързани с обучението на децата с материалната база. Тя представи пред учителските колективи бъдещите си планове за развитието на образователната инфраструктура в общината. При посещението си в начално училище Васил Петлешков в Брацигово, Найденова подчерта, че е наясно доколко общината като институция може да съдейства на училища и детски градини и кое е в правомощията на регионалното управление по образование. Образованието и културата са един от основните приоритети за нас, защото това е най-стойностната инвестиция в обществото, а в Брацигово липсва добра комуникация между институциите, имащи отношение към образованието. Решението ми е така абсолютно осъзнато, много разумно и много свободно. Имам подкрепата на семейството си, имам подкрепата на приятелите ми, имам подкрепата на тези, които са ме подкрепили и аз съм подкрепила. И благодаря на всички за доверието. Зад мен стои един чудесен екип. Вие всички сте видяли. Тук сме част от екипа. Младен, Мици, Иван. Горда съм, че имам възможността да работя, макар и за малко време, с хора така мотивирани, с много така чисти намерения и готови за много работа. Всички вие знаете къде е минала, къде е минал моят професионален опит. Ние с вас сме едно цяло и сме щастливите хора според мен, защото заедно правим мостове, през които минават хиляди човешки съдби и сме щастливи, защото когато всеки тръгне по собствения си път и постигне и стане добър специалист и достоен човек, нещата и за нас са добре. На срещата бе представен проект за изграждане на закрит плувен басейн. Първо е опасно да стои така, да. А пък да се премахне изцяло, какво ще остане там, една дупка. Така че това нещо трябва да се случи и ще се случи. Аз съм убеден, че се случи, трябва да се положи усилия в тази посока. И той е само да начин. Добре е да стане, защото много ученици пътуват до Пазарджик, за да ползват плувните басейни там. Родителите ги водят и извозват ги и връщат ги обратно, за да ползват плувните басейни там. Цяло това да бъде и самостоятелно, и толкова връзка случваше се тук през читалището лето, където се премахнат и тук си бие една врата, за да се свърши с коридора. Евентуално не знам дали това е останало като идея за санитарния път, за да бъде тук. Но поне така беше замислено. Като тук това си е на двете нива басейна, на високата част, а тук над тези помещения си остава още едно ниво, отпред терасата, а това ще бъде на зала, която ще е за примерно някакви други дейности спортни или за занимателни, свързани с спорта. И така изградата ще се изчисти. Ой, това външния вид много е красиво. Тези пристройки много е красиво. Забавно се работа. Ето вече вътре. Аз вътре имам какво става. Кандидатът за кмет Костадинка Найденова, ако бъде избрана за кмет, се ангажира да установи строг контрол във връзка с силната музика, най-вече в късните часове, на територията на община Брацигово. Ще бъде актуализирана и наредбата за обществения ред. И ние живеем, знаеш къде. 7 години тормоз, един човек тормози 30. 50 писма до община до всяка. Какво да направим? Да се изселим? Ме е това общината. Трябва да се изселим. В нас не може да се живее. Миризма и шум не се живее. И музика. За музика и парки. Музиката няма такъв магазин. Всички минават. Озвучен. Ето, при Мици има заведение. Аз честно така обикалям. На 3 метра не се чува. В нас не се живее. Знам. Еми, общината нищо не прави. Казвам ви, 7 години. Опит, тъй като пък вие там от магазина, ние е долу пък от басейна. Значи от 2 години действително е така. Значи аз съм правила и аз много опити, и целият ми квартал сме събирали подписи, ние също сме договорени.
На жесток турмоз, нон-стоп, 24 часа цялата година. И аз смятам, че в това отношение, който и да дойде от тук нататък... Вие ако дойдете, какво бихте направили в тази ситуация? Значи бих търсил съдействие от органите, както е по закон, от органите на полицията и бих настоявала по всякакъв начин да се спазват категорично правилата. Има се регламентиран час, има се институт на заведението. Ако отговаря на тези показатели, на тези критерии, значи той ще трябва да спазва работно време. Като не може, значи няма да го ползва заведението. Или трябва да направи така, че другите, които не желаят да го слушат музиката по цялото денонощие, дни наред, просто трябва да направи каквото трябва. Ми ние слушаме ръмството на музиката. Ами значи ето за това говоря. Не се търпи. Микрофонно слабо. Аз смятам, че в това отношение компромис, лично мен ако питате, ако аз съм кмета, никой няма да направя. Всичко това може да се регулира с наредбата за опазване на обществения ред, която ние сме предвидели да актуализираме по начин, който да бъде добър за хората. При срещата с колектива на Средно училище народни будители Брацигово беше обсъден проблема с желанието на някои деца да доучат в други населени места и отписването им от средното училище. Беше засегнат въпроса за качеството на образователния процес, който е гарант за задържане на децата да продължат да учат в Брацигово. Лошата материална база се оказа проблем за всички детски градини на територията на общината. Същият проблем го има и в детска градина Здравец, Брацигово. Значи ние по няколко направления работим, всъщност две основни. Едното е задържане на младите хора в общината, другото е привличане на други външни, които да дойдат да живеят тук. Значи задържането може да стане основно и по мое наблюдение и на всички останали с подобряване на качеството на образованието. И то говорим на образованието от след началното училище нататък. Защото оттам се разпокъсват, оттам хората бягат на различни посоки. Това е едното и тук имаме доста заложени мерки, ще работим в тази посока. Другото е, имаме така една идея за, понеже Брацигово е, аз бих казал, най-доброто място за живеене. Вярно е, тук няма голяма промишленост, няма много възможности за заетост, но пък за живеене си е най-доброто място. Може да съм пристрастен, но и външни хора ми го казват, които са прекарали повече време тук. И вие сте там, тук имаме съгласие. Някой има поради какви причини не знае. Ами, там, защото ние от години си подаваме, нали, така в общината, жалби, нали, си пускаме, че там си изхвърлят отпадъци. Абсолютно всичко част от тия имоти не се поддържат, но само с писма остават. Това е временно депо за съхраняване на такива отпадъци, на строителни основи. Но това е дълга процедура, трябва да се даде подходящо място. Трябва да се мине и на дълга процедура, която до одобряване и даване разрешение за такова нещо, то ще си мине цял мандат. В смисъл няма да стане, може би, в мандата. Но междувременно това, което може да се направи, е по един или два контейнера да бъдат поставени на определени места, във всяко населено място и да бъдат на разположение хората да си ходят там отпадъците, като те се обслужват от фирми ежемесечно. Такива контейнери ще има сигурно и за текстилни отпадъци, за пластмасови, за да може наистина да ни стават теми регламентирани сметчета, кой където иска там да кой да влезе. Да, да. Ще бъде информирано населението и всеки като знае, че контейнера е ситуиран нали къде си, ще има грешка, да ти си хвърли нещата там на определеното място. Вчера имах такова питане и за музиката, защото пък има хора, които пък са непрекъснато подложени на такъв турмоз, точно и аз съм подложена на такъв турмоз. И трябва да ви кажа, че моето мнение е, че трябва да се спазва законите в тази държава, те важат за всички и като се спазва законовата рамка, трябва всеки един от нас да ги изпълнява. Има ясни категорични правила и аз смятам, че в това отношение няма да правя компромис. Подобряване на материалната база е един от проблемите на детската градина в село Бяга. Градината се нуждае от медицински персонал. При посещението в основно училище Христо Ботев в село Бяга, госпожа Найденова видя един сериозен проблем – навален брой деца и опасност от закриване на училището. Разговорът с колектива беше в посока алтернативни варианти, гарантиращи запазването на училището. При посещението в детска градина село Изпирихово госпожа Найденова се ангажира
ако бъде избрана за кмет на община Брацигово, да бъде решен основният проблем в градината – неподходящото отопление. Има спечелен проект на стойност 660 000 лева, който все още не е реализиран. До сегашната ми работа е свързана с много отговорности. Отглеждаме, възпитаваме и помагаме на много деца. Почти 30 години работя на едно място. Това е дома за деца в Брацигово, вече комплекс за социални услуги. Виждам, че и вашия екип не е никак малък, госпожо директор. Не, 18 сме. 18, аз имам 60 човека екип, защото имаме 7 социални услуги. Това, което вие правите и това, което ние правим, е нещо много специално. И аз смятам, че тук има само щастливи хора, защото през нашия живот минават много човешки съдби. Вие ги подхващате, ние малко в по-друга възраст им помагаме и така, докато пораснат и всеки тръгне по своя път. Първото, което искат, ни е парното. Това не е най-важното нещо. Добре. Другите неща, постепенно... В момента на как се топлите с... С печки, с дърва. Туалетните да са по-съвременни, по-хубави, умивалните да са като в другите детски градини. Да кажем като в Брацигово как са детските градини с малките туалетни, с малките мивки. При нас това още сме две цитени. Еми, ние ги облякахме само отгоре, понеже да. Имахме едно предписание от бюджета. Всичко са кърпи. И върху старите сме сложили нови, но такива са невъзможностите да. С бюджета. Според парите. Ама леглата, дюшечите, за всичко е... Горе в Разногорнецката градина, общината ми я бяха поверили за 5 години да се грижа за нея като база. И в детската градина има много запазени гардеробчета, но наистина чисто нови са. Там има и лигълца, макар че и те са сигурно от тогава, но са нови и дюшечка. Ако са ползвани, не са ползвани много време. Така че ако искате, можем да ви съдействаме, но не са нови и не са... Ние на тази група от козашко ги бяхме взели. Но там има. На 5 годишни. Там има гардеробчета са много добро състояние, лигълца и дюшечка има такива маски. Мъчих се по всякакъв начин да задържим децата, но те майките усещат, те влезат. Оли колко студент, примерно, когато почнат голямите студове, още в коридора и ги навличат, което ни трябва, нали така, да са толкова навлечени. Е това е най-болното. Да сме лъгани за това парно. Подържаем фонд за меделие. Към Държавен фонд за меделие има два проекта спечелени, които единия е за Брацигово, втора част на градска среда, за която ние знаем, а другия е за вашата сграда. Тоест при всички положения проекти ще бъдат изпълнени. Въпрос е кога точно ще се започне и на какво основание. Дали първо ще отпадне санкцията и вече на чисто ще се направят, или пък ако не отпадне, ще я покрием по този начин, по който е договорено и ще се започне с изпълнението. На срещата беше застегната и темата за ниското заплащане на медицинския персонал, който е извън щата на детската градина. Не си, тук съм в яслата толкова години. От тук съм си, тук ме назначиха, когато завърших тук. Просто такова грозно отношение към медицинския персонал, че нямам думи. Затова горещи стъчкуват, нас не натискат да ми стъчкуваме. Беше чест за мен да си поговоря. Това предизвикателство е сериозно. И към мен самата, предполагам и към моя екип. Работата, която до сега съм работила, има специфика, а сега, когато човек се доближава до други такива екипи, които имат друга работа, научава много неща и в това няма нищо лошо. Въпросът е, че трябва да си повярваме и наистина можем да направим промяната, независимо каква е тя. Но към по-добро да бъде. Село Исперихово населението е направило подписка училището да стане обединено до 10-ти клас. Предложението е внесено в Общинския съвет в Брацигово. На срещата с госпожа Найденова този въпрос беше поставен от директора на училището. Благодаря, здравейте. Радвам се, и вчера казах и на колегите ви в Бяга,
че четирите сме щастливи хора, защото и вие и аз правим едни такива мостови за всяко дете, което тръгва от малко, минава през него и когато успее, се връща обратно, за да ни каже поне едно благодаря на мен. В живота ми се случва много често това и много е силно като преживяване. Сега за това, което ние смятаме да направиме, смятаме да бъдем полезни на жителите на цялата община и да направим всичко, което ни е по силите. Екипа, който стои зад мен, е екип от професионалисти и много добри експерти и аз разчитам изцяло на тяхната компетентност. Това, което имаме в програмата, са неща, които са абсолютно възможни да се реализират и смятам, че всички ще бъдете удовлетворени, ако припознаете нас като ваши хората, които смятате, че може да им гласувате доверие. Бих искала да стане един така хубав диалог между вас и мене, за да видя като всяко семейство, тук да вярвам, господин Иванов, имате проблеми или пък ако няма, направо ще бъда много приятно изненадана. Но в основата на нашата програма това е първия приоритет ни образование. Възнамеряваме да променяме и да актуализираме стратегията за образование, която има като разработена такава в общината. Смятаме да бъдем максимално полезни. Аз знам, че имате доста деца в училище и това за вас по момента не е проблем. Тази година, от няколко години, родителите на децата в нашата общност, знаете, те са роми, ромски. Ромски деца имаме около 96%. Желанието на родителите е децата да учат тук до 10-ти клас. Вече трета година имаме отпадане около 30 деца, които са на по закон, те трябва да бъдат в училище до 16 годишна възраст. Затова проведахме най-напред анкета с родителите миналата година. Защо ни продължават децата да учат и те са посочили различни причини в анкета. Анкета засегна 100%, е засегнала 100% от родителите на наши бивши и настоящи ученици. Тази година от 17 завършили имаме само 6, които са се записали. 11 не са пуснати да учат никъде. Това е всяка година, вече трета година, как 8 клас премина в първи гимназиален, първа степен на гимназията. Са отпаднали около 30 деца от системата. Това са да говоря за деца, които са под 16 години, по закон да са задължителни. При мен има подписка от родителите, която ние сме внесли в сегашния общински съвет, с желанието на родителите училището да станем до 10-ти клас. Тъй като тези, въпреки нашите усилия да ги насочим към град Брацигово, да отидат да учат, въпреки че имаше осигурени ресурси, те не пускат децата си, масло не пускат децата си да учат на ръвно. И казват, ако децата са тук, ще учат, ако не, няма да учат. И ние колектива взехме решение, инициирахме, инициално направихме да подадем до общинския съвет искане, защото кметът на общината е инициатор за някакво училище, което пъде от общината да стане обединено. Беше отказано, не знам дали е разглеждано съсна, но благодарен днешни сме получили. Евентуално, вие като, нали, евентуално като кмет, искаме да знаем какво ще бъде вашето отношение към тази подписка на родителите, към тяхното желание. И второто нещо, което се сблъскаме години наред, това е определяне от община Брацигово на бюджет. Бюджетът ни се дава месец за месец и когато колектива реализира някаква икономия, следващия месец се намалява субсидия. Така ние не можем да си планираме работата, ние не можем да планираме ремонта и не можем да планираме за купуване. Значи делегирани държави също си позволяват да ви коригират? Да. Значи, не мога да поверим, че... Ние си искахме субсидията, целият бюджет да бъде разделен на 12 месеца и да получаваме субсидията, която ни се полага. Нали, за месец за месец. И това, което остане, да се натрупва
за да може да се предприемат някакви действия, това не става. Никога няма да преда да се предприемат? Ами случаят е такъв. Миналата година по развивните групи получихме 32 000 лева, които на нашето училище не се предоставиха. Предоставиха се януари месец. Януари месец ги начислиха, субсидията е нарасна на 72 000 и февруари не пуснаха само 10, всъщност ми ги взех. Отидаха капитал разходи? Отидаха някъде, не знам къде. Министърът не беше отписал тази година, не беше отписал от списъка за подлежащите за групите, които са уязвимите групи, тъй като каза, че училището нашето е получило тази година от първостепенния разпоредител и се наложи втори списък да му се подава и да се пише обяснение на министър. И той утвърди втори списък, в който да включи преди един месец с 29 000 тази година, които общо не сме получили. Интересно е това. Ами много интересни неща, затова искам да, нали, ние сме колеги, все пак да знаем, искаме да знаем мнението, като си получаваме тази субсидия, която не се полага, дали ще остава с натрупване, за да може да предприема колектива някакви ремонтни дейности или за купуване, за подновяване на някаква материална база. Директорът на основното училище Иван Иванов изказа недоволство от 112 декара земя, дадени от общината на арендатор, но наем за тази земя училището от години не получава. Да не говорим, че се отнемат средства, имаме 112 декара земя, която в последните две години сме получили една стотинка от нея. А най-мето някой ползва ли тази земя? Ами ползва се и то се знае, че я ползват, но пари не пристигат при нас. То няма. Земята се ползва от арендатори местни. Ами, ползвате, да. Те не са така... Не знам кой е обработва. А и вие знаете, и аз знам. Да не кажем имена. Никога аз... За бъдеще, евентуално, ако бъдете избрани, ще имате преди тези неща, защото все пак... Гарантирам ви, че ще направят. Бюджета, да не говорим, че за маломерни паралелки, които се утвърждават, не са тия 10-12 хиляди, които не се полагат, общината въобще не ги дава. До сега не ги е дава 3 години. А вие искате ли си? Ами ние ги искаме, да. Ние си искаме и другите пари, остатъка, който ни спират по 12 хиляди лева. Нали по 12 хиляди лева остават за общината при положение, че на края на годината, когато си го искаш, ще го връщат. До сега няма такъв случай да е върна. Да, така е. Добре, господин Иванов, вие бихте ли приели, вие и вашия екип, да направим във времето, разбира се, ако нещата се случат, една среща и си ги изговорим тези неща, защото за мен е важно училищата в цялата ни община да сме наясно и общината да играе ролята на медиатор. И съвместно да вземем решение като предложение, за да може нещата да се случват. И да се покаже една екипност и един отбор в решаването на проблем. Отбор, да. Община започва от децата. Да, точно така е. Бихте ли приели такъв вариант, евентуално, ако нещата се случат, да присъстваме всеки месец, да си правим такива срещи, да коментираме проблемите и да взимаме съвместни решения. Това е желанието на целия екип. Еми в такъв случай ще получите и моята подкрепа, ако нещата се случат. И ще се радвам, защото е много важно, ако искаме в този прекрасен наш край да са завърнати малки хора и да има смисъл всичкото, което правиме, образованието е на първо място.